Добре, хайде докато влизат другите, аз да се представя на тази част на залата, която вече сте, нали, ме слушах. Светло представи всички хора като джавари, питонисти. Аз мога да кажа, че съм продуктист. Продуктист съм, защото от 8 години се занимавам с продуктови презентации и обучения. И от сравнително скоро, сравнение с тези 8 години, занимавам с програмиране. Това, което съм се научил професионално изкривяване от това да се занимавам с продуктови обучения, е това да мога да хвана някакви сложни технически инженерни понятия и да ги предам на обикновените хора, за да могат да си харесат някой продукт, който аз представям и да го купят. И това ми е по принцип работа, която правя от 8 години. В момента това, което аз ще направя, е пак нещо подобно. Ще вземе една концепция, която е за MVC. Ще се опитам да я представя така, че абсолютно всеки в залата да я разбере, дори да не се е занимавал никога с програмиране. А колко от вас са се занимавали изобщо с програмиране? Всички. Не са се занимавали, попитам. Колко от вас не са се занимавали? Добре, за теб не знам. Добре, има тук тебе няколко човека. Добре. Иди ли? Добре, окей. Колко от вас изобщо не знаят какво е MVC? Е, пак добре, половината някъде не знаят какво е MVC. Добре. Надявам се те, които знаят, да ми помагат така малко и евентуално... Да разкажат на другите. Да разкажат на другите и аз тръгвам, да. Това е готово. Свърши лекцията, благодаря. Добре. Надявам се да успея да го обясня по един така малко по-интересен начин, така че да може да разберете нещо ново, нещо, което може би не сте успели да хванете. И нещо, което ще ви остане в съзнанието повече, така че когато следващия път се съберете в екипни работи, защото аз това, което разбрах, е, че хората, които знаят MVC, обикновено се наемат да обяснят в екипната си работа на другите хора, които не знаят какво е MVC. Надявам се да ви дам един модел, така как по-лесно може да обясните и на вашите приятели. Добре, ще говорим за MVC като цяло и концепция, която не е свързана с определен език. Накрая ще ви покажа един проект, който аз съм правил на Laravel, който е в момента в процес на работа, и как да направим от нулата едно ASP.NET MVC приложение. Просто ще отворим Visual Studio и ще видим как работи. Добре, за какво ще говорим днес? Ще говорим за това какво е MVC, за компонентите на MVC, какво изобщо представляват те. Това са рутера. Ще говорим за това какво е рутер и защо не е част от MVC-то, защо не е MVC-R или R-MVC. Какво е контролер, какво е модел и какво е view. Виждате, че MVC идва от модел, контролер и view. Сега ще кажем за това малко по-късно. Допълнителни компоненти, които не са задължителни в един фреймворк, който е на базата на MVC. И няколко примера, за които вече казах. Добре, първо, какво е MVC? Сега, много странни неща написани на английски, аз ще говоря на български. MVC е архитектурен дизайн паттерн или архитектурна идея за начин на структуриране на едно приложение. Приложение, което не е задължително да е мобилно. Това е създадено през 70-те години на миналия век, колко отдавна звучи това. Обаче в момента еволюира за веб-приложения. За приложения, които в момента има навсякъде около нас, в веб-браузерите, дори в телефоните, направени по някакъв начин. И се използва от много фреймворци, които работят и правят такива веб-приложения. Давам само няколко примера тук за PHP, Laravel, Zend, CodeIgniter, CakePHP. Всички те работят на базата на MVC. Java, Spring MVC, Grails също работят на базата на MVC. И C-Sharp, естествено ASP.NET. MVC идеята е също много имплементирана вътре, така че това всъщност е една концепция, която е много широко разпространена и наистина има смисъл от нея и смисъл да знаем за какво представлява. Добре, какви са компонентите? Имаме базови компоненти. Имаме модела, който изглежда по този начин. Значи имаме един модел, който може да е и фотомодел, но като цяло е модел, който събира в себе си бизнес логиката на цялото приложение, затова ще говоря с малко. Имаме view-то или изгледа. Представете си модела сега на този пейзаж и какво може да прави там. Логично е, той контролира нещо. Контролира PlayStation 4, да кажа. Значи това е най-грубо едно MVC, идеята за MVC. Значи един модел стои на един много хубав пейзаж и играе на PlayStation 4. Ето това е MVC. Добре, рутера или фронт контролера. Фронт контролера е това, което разпределя цялата работа. Значи виждате, че той също е контролер, само че е малко по-различен контролер. Не е джойстик на PlayStation 4, а е един рутер, който всъщност, както и идеята на рутера във вас, това, което прави всъщност, е да разпределя интернета, който влиза от някъде и излиза навсякъде. Това е идеята на рутера или на фронт контролера. Малко ще говорим повече. Допълнителни компоненти, които не са задължителни, но помагат много за това да работи едно MVC приложение и изобщо един фреймворк, който е направен.
филтъра, това може да е въздушен филтър, както на един автомобил, може да са всякакви други филтри, които спират някакви неща да се случват или, или позволяват на други такива да се случват преди или след изпълнението на нещо определено. Енджина за възпроизвеждане, за изобразяване, начинът по който нещата изглеждат доста по-добре. И ORM, или връзката между базата данни и нашето приложение, това е всъщност ORM. Добре, нека да говорим малко повече за нещата и за това какво представлява MVC. Започваме с рутера, защото едно приложение и идеята на мобилните, на веб приложенията в момента, идеята на цялото това нещо е един клиент, един потребител да седне и да каже аз искам да стигна до този адрес или аз искам да влезна в тази форма. Това, което прави рутера, е да хваща абсолютно всичко, което прави клиента. Значи имаме един адрес, ето примерно сайта на софтуер. Вижте долу адреса softuri.bg, наклонена черта training, наклонена черта seminars, наклонена черта details, наклонена черта 1061. Това не е файл 1061, който се намира в тези папки в интернет. Това е адрес, който казва на рутера, аз искам да направя това нещо. И рутера казва, добре, значи аз трябва да намеря определения контролер или определеното нещо, което работи с това, в случая тренинг. Първата част на URL винаги е тренинг, това, което за което става въпрос. Изпраща функция, която е семинария, значи казва, окей, ние имаме много тренинги, значи трябва да намерим ето този точно семинар и трябва да подадем някакви детайли, някакви параметри или някакви условия, които са детайлите за 1061. Та идеята е, че това е входната точка и всъщност това е началото на всяко веб приложение. То пак е контролер, който контролира нещата и който подава нататък и намира определените неща. Контролера, както казахме, значи имаме един фронт контролер, който взима нещата и ги разпраща към другите контролери. Контролера, това, което прави, е да извършва действията на това приложение. Той не се интересува от това какви данни има в това приложение. Той не се интересува от това как ще изглежда страница. Той казва, окей, аз получавам някаква информация и трябва да изпълня някакво действие с тази информация. И всъщност информацията е един URL адрес или една форма, която ние вкарваме в интернет. Тази форма може да е логин форма. Вкарваме си username, парола, повтаряме паролата, даваме си имейл адрес и така нататък. Това нещо всичко се събира като информация и се подава на контролера от фронт контролера, в случая или от рутера. И идеята в случая е, че контролера взима цялата тази информация и я предава нататък. Сега къде я предава, след малко ще разберете, но идеята е, че това прави контролера. Всичко в MVC приложенията е разделено на определени части. Затова е много по-добре да се работи по този начин, защото можем да имаме няколко човека в екипа, които да разработят отделни компоненти. Един, който може да направи фронт контролера и рутера, да казва, окей, аз взимам тази информация и я давам на определените хора, които след това изпълняват определените действия. Контролерите след това казват, окей, аз взимам тази информация и я давам някъде другаде, след това на някакъв модел, на някакво вю. И всъщност тук, на софтуерни адреса, точно това, което прави. Контролера се казва trainings, значи след softuni.bg имаме първата част на URL. Тази първа част на URL-а след това е тренингс. Значи казваме, окей, ние имаме контролер, който контролира всички тренинги на сайта на Softuni. Всички тези тренинги на сайта на Softuni имат различни действия. Значи ние можем да създадем нов тренинг. Можем да направим нов тренинг, можем да направим нов семинар, можем да направим ново обучение. Така малко да се събудят хората, нали? Добре. Можем да направим ново обучение. Така, ето това е за събуждане наистина. Добре, правим ново обучение или повикваме ново обучение. В случая това, което прави този контролер е да каже, аз искам да намеря изгледа на този семинар, който е 1061 и да му дам детайли. И това е идеята на този контролер. Това, което прави точно контролер. Добре, модела, както казахме, един фотомодел, той не се занимава с това да контролира работи. Той се занимава с това да е красив. Да изглеждат добре като данни. Значи ние там трябва да съберем данните в този модел и да ги пазим по определен начин. Значи идеята на бизнес модела е да задържа бизнес логиката. Нали смисъл? Един модел просто може да се продава много добре и това е бизнес логика. Идеята е, че цялата информация, която имаме за даден сайт, за дадено веб приложение, се събира в моделите. Една база данни, която събира, да кажем за софтуни, какво може да има като информация в софтуни? В софтуни имаме информация като това колко семинара имаме, какви са тези семинари. Каква е информацията за тези семинари, какви са юзерите, колко юзери имаме в сайта,
и всичко останало, форума с всичките постове, всичко това са определени модели, които събират дадена информация в тях. Те не се интересуват кой ще вземе тази информация от тях. Те не се интересуват как ще изглежда тази информация. Те се интересуват от това да запазят информацията в себе си и да се свържат с базата данни, така че да могат да четат от нея и да взимат от нея. Идеята всъщност е, това след малко ще говорим за ОРМ, за това как се връзва един модел с една база данни, но идеята е, че този модел всичко, което прави, е да връща информация като част от някаква база данни. Било то лист, array или set, в зависимост от това на кой език програмиране, по начина по който програмираме, но като цяло модела прави това. Той събира информация и я представя по някакъв начин. Добре, в случая, това, което става, Controller Trainings, всъщност се свързва с модела на семинарите. Свързва се с модела на семинарите, модела взима от базата данни детайлите за семинар номер 1061. Знаете ли кой е семинар номер 1061? Това е конференцията в момента, за която говорим. За този сайт е сайта на конференцията на софтуни, на сайта на софтуни. Добре, и модела всъщност връща някаква структура, структура от данни, която е, всъщност това е софтуни, това е програмата на софтуни, това са хората, които ще участват в софтуни и всичко останало. Това е само информация, която е просто чиста информация, нищо друго. И логично какво продължава нататък? View-то или изгледа. И това как ще представим, тази информация пред клиента. View-то съдържа в себе си визуалното представяне, както казахме вече, и чертае определени изгледи. Значи, пак казвам, MVC концепцията е тръгнала от десктоп приложенията през 70-те години. Там всъщност нямаме един уебсайт, нямаме HTML, нямаме XML, нямаме CSS. Случая в контекста на уеб приложение е така, но идеята е, че всяко приложение изглежда по някакъв начин пред нас. Дори PowerPoint в момента, това, което виждате, това е view на PowerPoint, един слайд. Това също може да бъде view. И всъщност идеята е, че view-то в идеята на уеб приложенията чертае HTML, CSS, XML. И тук могат да бъдат разработчици на софтуер, които са чисто фронтендери. И те могат да създадат тази част, която да изглежда добре. Те взимат информацията от модела, някаква структура, някаква база данни и визуализират по някакъв начин. Контролера вече казва кой точно изглед, кога да бъде подаден според това, което клиента иска. Добре. И в случая, за този пример за софтуни тренинг семинар с детайл 1061, контролера Trainings отива от модела, взима информация, която му трябва и я подава на view-то за семинарите. Значи това, което е важно да видите, че view-то може да не се казва семинари. Може да се казва дисплей семинар, може да се казва нещо различно. Но това е view-то, което показва семинарите. И всъщност view-то, когато види, че е получил данни детайли на 1061, то изобразява по този начин на екрана детайлите на 1061. Взима всички лектори и ги подрежда един по друг. Взима цялата програма като структура, някаква таблица и подрежда в този час е този лектор, в този час е този лектор. Ние не го спазваме след това, но това е друг въпрос. Така, контролерите и всъщност идеята е, че контролера реално изпраща информация на view-то, а view-то само го визуализира. И пак, контролера управлява цялото приложение. Той прави всичките неща по него. Така, няколко демо версии сега. След малко ще отворим сайтовете, но аз искам да пробваме и да видим и вие какво разбрахте от цялото това бързо говорене, което мина преди малко. Имаме сайт softuni.bg, наклончета users, profile show. Какво ще стане тук? Някой може да се пробва да помисли какво ще се случи. По идеята на Model View Controller. Кой контролер първо ще се стартира? Контролер users, точно така. След това, какъв ще е моделът, който ще се търси информация? Модела на профилите. Всички профили ще бъдат там. И какво ще се направи? Ще се покаже. Ще се покаже какво? Кой профил ще се покаже? Собствения профил, точно така. Защо ще се покаже собствения профил? Защото няма допълнителен параметър. В случая за това давам и следващия линк, който е моят личен профил, ако някой друг отвори. Значи идеята е следната. Там се достига пак контролера за юзери. Той намира информацията в модела за профили, намира юзера HBG, който съм аз, и показва на екрана. Идеята е, че не е нужно в случая, нали, контролера има няколко параметра. Този контролер казва, окей, взимаме профилите и показваме профил. Ако не знам какъв е профил, това значи логично е моят си профил. Ако знам какъв е профил, аз ще покажа него.
И това е идеята, и това е разликата между двата примера. Добре, да преминем в google.com. Това е Gmail. Всъщност един адрес, стандартен адрес на Gmail. mail.google.com, на конечната там mail, you, zero, inbox. Какво се случва там? Някакви идеи? Вик се mail, контролера. Контролера за mail, добре. И RSKD, нали, на юзър. И след това 012 са нашия първи, втори, трети, поне. Inbox. Да. Да, значи идеята е, че се вика контролер за mail. You обаче не идва от user, а идва от unread. Значи показва нечетените, зарежда се модела за нечетените имейли. Значи в един модел съдържаме всички нечетени имейли. Тези, които все още не сме ги отворили. Зареждаме нулевата кутия, пощенска кутия, защото Gmail поддържа няколко пощенски кутии. Нулевата е всъщност най-първата пощенска кутия, която имаме. И отваряме view-то за inbox. Значи виждаме... Това е лотиране тук от Gmail. Има ли модел въобще или това е само фронтенд лотиране, такова, което вика някакви други работи, където нямаме идея какво е зад тези? Значи идеята е на MVC концепцията, извиняваш, MVC... говоря на микрофона, чак само да бъде мога. Мога да го взема. Добре. Идеята на MVC е, че фронтенда и бекенда са свързани заедно. И всъщност контролера, фронт контролера, който разпределя, кара разпределителна, която се явява рутера, рутера взима тази информация като като линк и я изпраща на бекенда, на сървърното решение, на това какво се случва. В случай има ли MVC в това? Не ли е по-скоро някакво... За мен това, което правя в момента е да създадем идеята за това как работи. Аз не съм сигурен, защото не знам как работи Gmail отзад. Но знам, че е веб-приложение, което е направено и най-вероятно е направено на MVC. По този начин аз показвам как, ако това приложение е направено точно по този MVC модел, какво би следвало да бъде това. Защото аз съм сигурен, че U-то е за наред, че 0 е за нулевата пощенска кутия, инбокса е за лейбъла, който ми показва инбокс. Тъй, че най-вероятно, заради това, че линка изглежда по този начин е така. Добре, Facebook. За Facebook вече съм... Какво? В принцип е модел View Presenter, което е малко различно. Но работи много близко. Написано в Google Talk, но идеята е, че MVC може да имаш изключително само JavaScript приложение, пак да ползваш MVC пата. Добре, да. MVC е създаден точно това, което каза Електора, преди 70-те години за езика Smalltalk. Добре, точно така. За desktop application. Тук сега в момента е как вие бихте напаснали този URL, какво сте ASP.NET MVC Framework. Или URL също. Това е писано да. На ASP.NET MVC или да е писано на нещо друго. В случай това е Google Web Toolkit, ползва модел за презентър, няма нищо общо с ASP.NET MVC, няма нищо общо с рутера на ASP.NET MVC и така нататък. Но пак има separation между модела, точно така, да. Идеята тук не е да кажа Gmail работи по този начин, а да представя концепцията, която вие може да харесате. Благодаря за допълнението, наистина е така. Та, идеята е Facebook, примерно. Facebook по същия начин. Виждате какво има там като линк. Имаме facebook.com, messages, hbg. Какво става тук? Отваря контролера за съобщения. И намира съобщенията на HBG и ги показва на екран. Така, YouTube по същия начин. Сега идеята на YouTube е малко по-различна. Виждате линк. Някакви идеи за този линк. Тук вече има някакви параметри. Добре, get параметри чувам. Така, още малко. Каква е идеята тук? Идеята тук е по същия начин, че имаме един контролер, който е youtube.com, който има watch. И казва, окей, ние ще гледаме watch. Има два параметра. V е равно на еди какво си, feature е равно на u2.v. Идеята е, че тук подаваме параметрите по малко по-различен начин. Това не означава, че не подаваме пак параметри. В същия начин, както на горните примери, както на softphone.bg примерно, там параметрите са подадени с наклонни черти, тук са подадени с въпросителна и с равно, което е get заявка, ако можем да го преведем по този начин. Та, идеята тук е много близка до това нещо. И аз това, което иска да ви покажа, да ви иллюстрирам с тези примери, е просто как може Model View контролера, дизайн паттерна и изобщо идеята да се напасне на приложенията и как може вие да видите и много лесно и бързо да успеете да хванете каква е идеята. Добре, айде сега да поговорим малко за допълнителните компоненти. Допълнителни компоненти, за които има някаква логика и някакви идеи за тях. Първият допълнителен компонент е филтър. Значи, голяма част от фреймворците, за които говорих и в началото на PHP, на Java и на ASP.NET, разполагат с такива филтри. Филтрите, всъщност идеята на филтрите е да дефинират някаква логика, някакво нещо, което се изпълнява преди
или след като контролера вземе цялата информация и я и възпроизведе някакъв избор. Най-типичният пример е за логика за authentication или за влизане в дадена платформа. Каква е идеята по приема на софтуни на сайт? Ако вие не сте регистриран потребител, нямате достъп до част от функциите. Ако обаче сте регистриран потребител, вие може да достигнете до дадени функции. Ако пък сте лектор, имате още повече функции. Та идеята на филтъра е да филтрира това, което се показва на екрана, чрез контролера. И казва, окей, ти регистриран потребител ли си ми? Не, окей, тогава аз няма да ти покажа и тази част. Ако обаче сте регистриран, ще дам още параметри и ще покажа още нещо. Това е идеята на филтъра. View Engine или двигателя за възпроизвеждане на изгледи, айде така да го преведем на български, това е възможността вие да разделите една страница и един изглед, нали, изгледа в случая на веб-приложението е една страница на различни части. И най-типичният пример в случая е разделяте header, нали, нещо, което стои винаги в най-горната част на, на вашия сайт, на софтуерни сайти също по този начин имаме header, който стои винаги една и съща информация. Имаме footer, който също е една и съща информация. И имаме централна част, която е контента, която може да бъде различна. Един View Engine, всъщност това, което прави, е да взима отделни елементи, да ги събере на едно място и да покаже една страница. И не просто да пишем всяка страница отделно, като отделно view. Добре, ORM. ORM е възможността на една база данни да се преобърне, всъщност, както е написано, конвертира данни от нечитяем формат в читяем формат, така да го кажем. Нали, защото Java директно не разбира от SQL или PHP не разбира директно от SQL. Трябва да има някаква връзка между тях, така че да има някакъв обект, който да събира тази информация от базата данни, да я вземе от нея, да подреди нещата в даден обект и в този обект да, да се свърже към, към вече това да, да направи модела. Модела, който е един обект, аз казвам, окей, аз съм един красив модел, който съдържа се детайлите на, на този семинар с тези компоненти, с тези компоненти. Става вече един обект, който много лесно може да се манипулира вътре в, в приложението. Добре. Сега, останаха още около 10 минути. Аз ще ви покажа набързо няколко неща. Първото от тях ще е един Laravel проект, който започнах и в момента да продължаваме да работим по него. Сега това, което правим е да отворим, разбира се, Excel. За да, аз всъщност от тук мога да го стартирам директно. Стартираме си Apache, MySQL вече е стартиран и влизаме в проекта, който всъщност, аз мисля, че го имам тук, да. Това е SEO. Това е интересно защо се казва SEO, някои от вас може би знаят, защото бяхме заедно на една, на една академия, на която се разработи този проект. Така, сега сменим категория документ. От там. Не. Програмник, софтуни. Доста неща, софтуни. Така. И изнесел. И сега. Стартираме проекта. Сега няма да обяснявам толкова навътре защо и какво направих в момента. Стартирах един локален сервер, на който има нещо и който отваря проекта. И това е проекта. Сега искам да ви покажа просто набързо как изглежда. Това е един уебсайт, който стартира точно това. Ето виждате, аз имам категория в момента. Това са ми категорията, имам продукти, които се зареждат според това, което правим. Естествено, функционалността продължава да работи, но примерно ако напиша някакво търсене, да кажем SOCKS, защото имаме чорапи, имаме български чорапи. Значи идеята на проекта, окей, айде да влезнем малко в контекст, идеята на проекта е сайт за групово пазаруване на типични български стоки от, от чужденци или от българи в чужбина. Това е идеята на платформата. И има доста потенциал в нея, затова я разработваме. Та, ако потърсим, ето виждате, значи имаме категории с търсене, което на търсенето е SOCKS. И по този начин той се опитва да намери SEO SOCKS Search Page. Имам страницата, която ми се генерира, просто все още не съм направил вюто за тази страница. Значи контролера работи, взима информацията от търсенето и генерира ето този URL, който търси модела, във всички модели търси информация за чорапи. Всъщност в момента аз просто нямам вюто, което да ми покаже тази част. Ако избера някоя категория, то категория Squatting също става. Имаме имаме чанта, която е вълнена чанта и мъжки женски чорапи.
защото те са все пак трехи. Та идеята е, че вютата просто не са доразработени, но на MVC концепцията работи. Сега нека да отворим с PHP Storm проекта, за да видите как изглежда вътре и как са подредени тези неща. Няма да навлизаме толкова в детайли. Идеята тук не е да ви науча как да програмирате MVC приложения, какво изобщо е концепцията за MVC. Добре, ето го проекта. Значи виждате, че имаме контролери. Имаме папка контролери, папка модели и папка вюта. Отделно имаме routes. Това е нашия рутер, който казва в началото, ето когато намеря този URL адрес с GET заявка, правим едно нещо, с POST заявка правим друго нещо. Това е рутера, който разпределя цялата информация. И той разпределя на различните контролери. Виждате Product контролер, само да видим зумово, дали мога да пусна, да покажем. Да, точно това правим. Така по-добре ли? Още. Да. Да видим сега как ще стане. Така. Без мишка е малко трудно, защото нямам скрол точно. Точен скрол. Дълго ще стане. Така, добре, показвам само в смисъл набързо. Идеята на раута е да изпрати на някой контролер някаква информация. Казва, ако видите този линк, отидете в този контролер и стартирайте функцията в контролера GoHome. Сега след малко ще видите. Значи ако отворим продукти, значи това ми е домашната страница. Ако имаме продукти с някакво ID и с някаква разработка, дали ще има или не, имаме View, имаме Edit и така нататък. Идеята тук е да се разработи цяло това нещо. Сега отваряме на контролерите и виждаме примерно Home контролера, който има една функция, Show Landing, която стартира View-то, View Make, ето, зумвам също. View Make Landing. Значи контролера прави едно View, което да е Landing. Нека да отворим категории с контролера, защото там има повече информация, както виждате, в момента се разработва това нещо цялото. Имаме категории, всички категории, нали, също функцията Show Home е тук и избираме всички категории, взимаме от модела категории, взимаме цялата информация, създаваме някакъв каунтер, който извърта и показва всички неща от този модел. Значи идеята е, че контролера взима информацията от модела, извърта я и я събира в някаква структура, която подава вече на Made, на View-то, което е категории и показва всички тези продукти. И това е най-грубо. Значи имаме контролерите, имаме View-тата. Значи ето View-тата мога да ви покажа. Така, тук engine-а, View engine-а се казва Blade от PHP Laravel и можем да покажем примерно ето категории с Blade, как изглежда. Това е почти изцяло HTML, което е идеята на вютата, че реално това е визуализацията. Така, айде да погледнем и контролерите и моделите. Така, имаме за категории, като няма информация. Проектът е също. Идеята е, че всъщност ние използваме ORM-а, който се казва Lopland на Laravel и всъщност взимаме цялата информация, една таблица, която е създадена вече и тази таблица взима информация от базата. И това е най-грубо казано един проект. Виждате, че имаме бюта, контролери и модел. Добре, сега за ASP.NET, да продължим нататък, колко време имам. Имам още 6 минути, които мога да ви покажа в Visual Studio. Това, което ще направя, искам да отворя да ви покажа. Аз вече имам един демо проект. Този демо проект, даже направо ще го стартирам. Този демо проект е абсолютно чист проект, който се създава от Visual Studio, когато кажем ние искаме нова MVC web приложение. И той създава и това нещо. Айде сега ще успеем да го стартираме. Той създава нов порт на localhost и го отваря на нов порт. Айде ще успеем да заредим. Сега виждате една страница. Тази страница реално е създадена от ASP.NET и Visual Studio. Тук абсолютно нищо аз не съм правил. Това го създадох е така от нулата и може да видите, че имаме вече Home страница, имаме About страница и пак отново горе линковете, да ви покажем. Имаме горе линкове, които са по същия начин направени, URL-ите са по този начин. Имаме контакти и всъщност началото на едно MVC вече е създадено тук. Върху него можем да градим много повече. Значи имаме адресите, които чрез които се извиква определен контролер и той създава определени вюта, като вюта тук са Home, About и Contact. Интересното тук на този проект е, че имаме логин форма. И тази логин форма работи абсолютно валидно. Ако искаме да се регистрираме, да, добре, не винаги работи. Айде да видим дали ще можем да се логим. Няма да можем да се логим. С
Нямаме достатъчно място на твърдия диск. Много интересно. Добре, идеята сега ще... Да, няма достатъчно място, защото просто много проект съм направил, за да мога да ви ги покажа. Така, идеята на, на това сега ще го отворим в Visual Studio, за да видите как изглежда. Спираме проекта. Можем да видим. Ето виждаме отново тук. Имаме контролери, имаме модели, имаме и view. И в контролерите всъщност ето тук е зареден Home контролера, който показва. И отново имаме определени функции. Имаме функция Index, функция About. Този Home контролер зарежда различни страници. Тези различни страници са Index, About и така нататък. Така, да видим нататък. Имаме и контакти. И всъщност това, което правим, е да зареждаме някакво съобщение, което излиза на екрана. Ето да видим, примерно, ако напишем softlony.com.dem. Виж, оставим да го стартираме така. Ще има ли достатъчно място на твърдия диск, да не го покажа. Ето, виждате softlony.com.dem. Softlony, добре, окей. Как го променим, да изписваме правилно. Да, ето softlony.com.dem. Значи идеята е, че с много малко можем да започнем да правим едно MVC приложение. Вие може да работите дори без да разбирате MVC концепцията. И вече софтуерните приложения са толкова добре направени, че може да направите едно софтуерните решения са толкова добре направени, че може да направите едно приложение дори без да разбирате MVC концепцията. Обаче идеята и на софтуерни като цяло е, че вие ако разбирате нещата, които случват отзад, може да станете много по-добри, може да работите много по-бързо и да научите много повече впоследствие. И това е идеята на това, което иска да ви представя. Иска да ви представя една концепция, която работи навсякъде. И когато имате идеята в главата си, вие може да научите от тук нататък да надграждате много повече. Добре. Последно, това, което искам да ви покажа, са ресурсите. Всъщност за ресурсите аз съм показал трите според мен най-големи платформите, които са наложили по някакъв начин. ASP.NET MVC, там може да видите как се разработват MVC приложения на ASP.NET, Laravel като платформа за фреймворк за PHP и Spring като фреймворк за Java. Отделно и мястото, откъдето аз съм научил какво е MVC, защото аз преди година изобщо не знаех какво е MVC. Аз го научих наскоро и в момента се опитам да го представя, защото това, което аз правя продуктови презентации, да се опитам да представя нещо по-разбираемо на хората, аз го разбрах от този линк. Softlony.bg Training Seminars List. Това е листа на всички безплатни семинари, които са били в Softlony. Там има два семинара. Гатъка е тук, един от тях е неговия. Всъщност това от него аз успях да науча Laravel и да видя каква е основата на изобщо на MVC. Другия семинар, Марио Пеше също е тук, е как да направим изобщо един MVC фреймворк от нулата. Тези два семинара всъщност бяха за мен нещо, което ме научи да работя с това нещо. Да. Оттам нататък естествено, не само семинара, не стоянието на семинара мен не научи, а работата след като минах семинарите, с това аз да влезна навътре и да разбера точно какви са концепции. Преди да попитам имате ли въпроси, искам да ви оставя с това. Давам ви концепция и това, което правим в софтуни като цяло. Даваме ви концепция, ви даваме свободно време да работите много и да научите нещо, защото само по този начин може да научите нещо, ако работите много в него. Благодаря ви, имате ли въпроси? Да. Кой ни дава време? Софтуни ви дава домашни, които да имате време да ги решите, защото трябва да решите тези домашни. За два идеи. Два часа е достатъчно. За едно домашно това... Добре, окей, не се отрязва. Добре, наистина. Добре. Аз само да кажа нещо, че Spring не е MVC Framework, Spring е IOC контейнер. Ако някой сърчва, сръчнете за Spring MVC, което е част от Spring, която стъпва on top от Spring и това е само MVC Framework. Айде, Spring имат хиляди неща, не ли? Интеграция, социални мрежи, мобилни приложения, Search Index, темплейти и т.н. Благодаря за допълнението. Spring MVC е фреймворка, който работи. Да, още така, благодаря. Добре, някакви други въпроси, освен времето, нали? Логично разбрахме, няма. Никога няма време. Добре, ами благодаря ви много. Надявам се да се случва.